Следващото упражнение е може би най-популярното за бицепс. Това е бицепсово сгъване с крив лост. Това е основно упражнение за изграждане на маса на бицепса. Работи повече за вътрешната глава на бицепса, която е по-голяма. Искам да обърна внимание на бързината на изпълнението на упражнението. В концентричната фаза, която е позитивната, в която дигаме, тя е малко по-бърза и експлозивна, отколкото ексцентричната. Фактически контролираме повече тежестта, когато сваляме, пускаме щангата надолу. Значи хвата не е от най-тесния, виждате какъв е хвата. Значи държиме тази част на ръката прибрана към тялото. Това е едно от основните неща. Колената са леко сгънати. Добре. Тук правим 3 серии по 12 повторения с минута и половина почивка между сериите. Добре. В тази първа фаза, в която се намираме, не ни трябва читинг. Тук се стремим да изпълняваме упражненията максимално чисто. Добре. Сега го правим с тази форма на изпълнение, но за да добавим по-голяма контракция в бицепса, може да дигнем щангата малко по-нагоре, но не го правим тук. Ще го направим в следващите фази. Добре.